На футболните отбори Левски и ЦСКА бяха задържани от полицията с нощи. Те ще бъдат предадени на съда за дребно хулиганство. За срещата реванш между двата отбора МВР ще засили мерките за сигурност. Това съобщи министърът на вътрешните работи Емануил Йорданов. С нощи преди мача този автобус се превърнал в бойно поле между феновете на Левски и ЦСКА. В квартал Младост левскарите се качили на автобуса голи до кръста и пияни. Те заставили шофьора да спира на определени от тях места. След това се спречкали с феновете на ЦСКА. Пострадали пътници няма, съобщават от МВР. По случая полицайите арестуваха 20 души. Други 45 запалянковци също бяха задържани на стадион Българска армия. Те чупели седалки и хвърляли отломки по полицайите и играчите. При задържането един от запалянковците нападнал полицай. След срещата на площад Света неделя 17 годишен пребил гражданин. Отново ще вляза във връзка с ръководните органи на Българския футболен съюз, за да подновим разговора за това при подобни прояви да се санкционират клубовете с следващи мачове без публика. Въпреки че самия аз, както знаете, съм привърженик на Левски, съм възмутен от поведението на феновете и считам, че би било добре, ако в правилника за организация на футболното първенство имаше текст, който да лиши Левски от зрители при следващия матч. Началникът на Национална служба полиция генерал Васил Василев ще замине за Италия, за да разбере как се действа в такива ситуации, съобщи още Емануил Йорданов. Повечето от задържаните след криминално проявени казаха за БНТ от полицията. В поделенията са прибирани и малолетни.